Ще играя Clash Royale. Завръщам се към Clash Royale, както предполагам, виждате. Това... Само да ги улуча. Добре, добре. Това стана доста найс. Това стана доста найс. Имам акаунт, който всъщност не знам вече до каква степен, нали, той е някакъв, не помня, нов ли е, стар ли е, какво става, ще ви излъжа, но пък да, имам си акаунт сега, на който, нали, ще играя. Погледнем от време на време там, нали, какво се случва в OBS, тъй като нещо ми лагваше и просто искам да съм сигурен, че всичко работи. Сега, това обаче не ме кефи, защото нямам нещо конкретно, с което да го препляскам този. Добре. Уф. Тук не мога да тръгна. Трябва малко да видя. Добре. Ще ползвам тези господа да атакуват тук. Пускам тук. Не мога да си направим хубава атака, нито той може да ми направи някаква хубава... Не, това беше хубаво всъщност тук. Бая демидж ми направи. Това не ме кефи, често казвам. Това... Сега... Не пусна никой друг. Ако беше пусна някой друг, ще да е хубаво. Ако случайно виждате този канал и не знаете, нали, защо виждате този канал, нека всъщност да ви кажа, нали, какво се случва. Много накратко, реших просто така да реша да си създам... реших да реша. Добро българско. Реших да си създам просто канал, в който да мога да просто е така си цъкам, буквално просто да си цъкам някакви игри. Тоест тук не очаквайте нещо специално, монтажи, лудници и така нататък. Не, айде бе. Трябваше да се обърнеш да удариш нагоре, бе. Добре. Това не ме кефи. Това въобще не ме кефи. Сега ще ги съсипя много бързо там. Така, този господин ще го бия с това. И сега... Добре, отече. Там, да, доде ги пусна те стрели, замина. Така, тук се пазим. Тук ще пуснеш ли още нещо? Добре. Окей. Сега обаче трябва да му вкарам демидж, преди да е ударил. Найс. Тук ще атакувам. Нямам много голям избор. Дай, по-бързо! Мамка му. Давай. Добре, вземам го. Айде. Тегавичко. Good game. Надявам се, че всичко върви. Окей, между другото, даже не знам защо пише 9.41. Това сега го видях. 9.41 ми стои часовника. Не е толкова в момента. Пускаме. Между другото, може след това видео да разцъкам пак Clash Royale. Само че този път мога да разцъкам Merge Tactics. Тук е тегаво. Обаче и при него е тегаво. При него е много по-тегаво. При него е ужасно тегаво. Не знам защо го позволи това. Сега е на другата, ще му направя бая демидж. Той им чуш, че се предаде. Защо не си пази кулата? Супер странна тактика. Тук никакъв шанс да направи нещо. Защо пусна скелети на магиосника? Забрал съм имената. Don't judge me. Знаеш какво ще остава всъщност? Би се. Да. Ела сега тук. Сега ти там нищо няма да направиш. Абе, тос голяма шматка, какво прави? Ще изчакам малко. Тъпичко.
Бам. Ай би го. Сега там вземам кулата, най-вероятно ако не ми пусне освен нещо. Би трябвало да може да си му взема кулата. И просто ръшкам тука. Той май да, тотално се отказа. Изи пизи. Изи пизи. Не знам, защо има про в името, не трябва да има про в името. Поне според мен. Ама сега човека няма лошо да си вярва. А иначе, между другото, да, не съм някакъв висок там, каквото и да е. Ранг, лига, арена. 2270 купи съм. Така, тук да отворим нещо, да видим. Какво стана? Нещо багна. Побърка се, между другото, ми лагваше супер много, не знам какво става. Ми лагваше преди малко от записа, докато го настроя. И часовника поради някаква причина стои един същ. От преди малко стои 9.41, не знам каква е схемата там. Нещо интересно ще се падне, не? Това ми е първата легендарна карта, май, на това тесте. А, не. Имам го това всъщност. Nevermind. Nevermind. Но да, чакай само къде са ми, как се гледаха. Колекшъни. Ето ги картите. Започнах нов акаунт. Или просто не знам, нали, какво стана. Ресетнах ли си го, какво стана, те ли са ресетнали, нямам идея. Но съм с нов акаунт и да, това ми е единствената легендарна карта. Забравих, че всъщност я имам в тестето, си я ползвам. Него. Това мога да го апгрейдна. И това са ми картите буквално тук. Level up. Добре. Това са ми картите, ако ви е интересно какво имам, какво нямам. Ейгина. Няма нещо, кой знае колко интересно. Направил съм с някакво тесте, което мисля, че върши работа. Сега тук ще се падне нещо хубаво, сигурен съм. Не. Слабо. Слабо. Добре, правим още игрици. Доколкото виждам, всичко върви окей. Надявам се така да продължава. Мога да застана малко по-в център. Не мога преценя къде трябва да застана. Този господин ще играе ли? Охо! Охо, ще играе и то сериозно. Добре, скелетен арми ще пускам тук. Че ще са по-тегавички. Тук ще ми направим много демидж. Мамка му тук ще ми направи много демидж. Не е готино това. Сега обаче... Да. О! Е тука. Ай! Не, това... Това въобще не беше добре. Това въобще не беше добре. Въобще не ми хареса как се получиха нещата. Той между другото има много интересен хилд. Лид. 1-3-3-7. Пика мина. Добре, почвам тук да ги бия. Пускам господата. Би трябвало май да се справят там. Добре. Сега ще бия по мейджа ми първо. Той даже загина. Понаправих му демидж. Ще пуснеш ли нещо друго? Никой за тап. Не. Ще поизчакам. Няма да бързам да пускам нещо, да видя какво мисли да направи господина и да посъбера, нали, малко елексирче. Като се събера, ще си пусна господина тук уизарда отзад. Добре, тръгва с прасетата мощно. Royal Ghost. Окей. Окей.
Стига бе, стига бе, стига бе. 30 секунди. Той между другото бая мисна на това. И с фарбол май бая мисна. Охо, охо. Добре са нещата. Доволен съм. Пускам господина тук назад. Така. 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 Предпазете се, предпазете се. Кво? Чакай, времето свърши ли? Аз нещо бъгнах, толкова средоточих, че даже не проследих. Чух само, че брои, ама не чух колко брои. Окей, влязох в новата арена, която е Frozen Peak. Това са картите, които мога да взема нагоре. Вече колко трябва да направя. 2600 за следващата арена. Която най-вероятно няма да я вдигнем сега. Но да, това е, нали, както виждате в момента, това е идеята на този канал. Просто е така буквално да си пусна да си цъкам нещо. И просто да си цъкам нещо и... мадър пич. Не така бе, не така бе. Да. Това беше ужасно място да се спреш. Но пък ми оцеля Уизърда. Добре. Сега ако пуснеш... ако пуснеш нещо друго, тук ще е хубаво. Всъщност да. Найс. Така, този загива. След малко ще загине и инферното му, така че всичко е топ. Тези господа нищо смислено няма да направят. Даже мога да ги бейтнат. Не. Айде. По-бързо. Убивай го по-бързо, че много бие този. Ще пусна Уизърда. По-бързо само, че той да стига. Така. Добре. Сега, Уизърда отива на там. Най-вероятно ще умре. Тук ще изчакам малко да влезе в моята територия. И пускам хатушник. Тук фарбол. И загива. Окей. Този сега, ако не ми пусне нещо, си го убивам напълно спокойно. Един удар. Нещо атакувам. Така. Ще... пусна Уизърда също. Няма да рискувам, че те ще стигнат. Този сега не знам, отказва ли се? Не се ли отказва? Да атакувам ли по-смело? Ръшкам напред. Добре. Мъжката влиза, обаче аз ще вляза още по-мъжката. И би трябвало да го съсипя. Сега ще пусне нещо, може би не. Няма нищо да пусне. И си загива горкия човечец. И вземам още коронки, купички, лудници. Какво искам тук? Често казвам, не знам. Може би това. Giant Snowball. Тук е така, сега дано да ми даде нещо хубаво. Моля. Скелетън. Окей. Скелетънче. Щом ще е скелетънче, да бъде скелетънче. Много бърз ръш. Моля, направя. Бърз ръш. Бам. Какво направих, бе? Какъв беше този ръш? Всъщност се получи, ама... Така.
О-о. Защо излезе някакво... Странно излезе. Не знам какво стана. Стори ми се на друго, че... Бързо, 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 бързо. Патунк. Добре. Изнерви се господина. Честно казано, нямам идея какво да пусна друго там. Сега тук ще е хубаво да имам с нещо да ги бия. Дръпнете се натам, така. Тук вече става лошо. Тук вече става наистина лошо. Това ще го оцеля ли? Добре. Еми ще ме побия малко. Това не беше готино. Добре, трябва да се пробвам да спестя малко елексир. Сега в момента само уействаме някакъв елексир. Трябва да се пробвам да направя пуш от дясната страна. Но той явно няма да иска да ми даде възможност да направя пуш. Спри! Добре. И те нямат... Не, ще стигнат там, може би някой. Да, нищо няма да стигне. Нищо няма да стигне. Така, този загива. Тези стилетчета, те нищо смислено няма да направят. Сега може би ми е шанс така да пушна. Правя някакъв префайр. Нищо не се получи. Честно казано. Така. Добре. Загива. Бързо, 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 бързо. Стреляй! Стреляй! Почнах да фейлвам. Чакай, какво правя? Малко по-сериозно. Малко по-сериозно. Трябва да пушна тука. Така. Найс. Още един удар ми трябва там. Та-тарара! Не! Не! Чакай. Чакай, че сега ще вземе да стане гаф. Много съм тъп! Аз съм много прост, затова трябваше да го пусна. Майко мила. Трябваше да го пусна тук фарбола. И печеля. Его на. Ако бях загубил заради това. Ако бях загубил заради това. Аре, good game. Готина игра стана. Мислех, че имам награда. Тук имам награда. Пак имам награда. И тук имам награда. Булшит награди. Обаче се надявам това видео за вас да не е било булшит. Така че може да праснете лайкче, ако не сте праснали лайкче все още. Ако не сте се абонирали, което е най-вероятно 100% вярно, че не сте се абонирали все още за този канал. И ако въобще случайно сте го видели някъде, защото на мен идеята ми е този канал напълно натурално така да се пробвам да си го развия, без да го споделям някъде, за да видим нали, докъде може да се стигне и да събера хора, които искат да гледат точно такова съдържание и аз да правя такова съдържание. Ще си щупя лаптопа. Това е да. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Чао, чао.